Ботевградският художник Володя Казаков има специално отношение към Дунава. Реката го вдъхновява и разпалва въображението му. Тази изложба поставя началото на проекта му назад в бъдещето. Технически е на границата между реализма и експресионизма, но всъщност си е една любов към Дунава, към реката и към вечните такива неща, които са такива хора, които като нас са родени. Аз съм роден на Дунава, така че винаги съм завиждал дете на птицата, защото може да отида от другата страна, няма граници за нея. Или пък белия кораб, като минава по реката и съм си представил там, че съм. Володя Казаков, вероятно, е единственият художник, който след дългогодишна служба в армията я напуска и се посвещава на рисуването. Първата му изложба е преди 40 години. Творческите му изяви вече надхвърлят над 30 в страната и чужбина. За него това е победа над самия себе си, а всяка експозиция му помага да намери своето аз.